Здравейте хора, аз съм на 413 и с мен е Creeper Boss. Да. И започвам нов свят на Minecraft. Моля? Сезон номер 2, на може. Събрах, той е огън, това не гледате. Събрах материали за къща. Тук правих бради като идиот. Направих си шумна къщата и нека да почваме. Си го правих всичко в частно български език. Паднах. Creeper Boss, кажи нещо, какво става при тебе, как не знаеш? Ами и аз почвам да играя един мапа, човек. Мисля хора, тук да бъде направи къщата наблизко. Наблизко какво? Къща ли да се правиш? Наблизко до морето. Наблизко на дайното хубавен мозък. Хора, не обръщайте внимание на Creeper Boss. Той просто не е друшен и не знае какво говори. Моля. Ще смачкам. Как съм към аз, Creeper? Моля. Аз както викам на Даниел. Даниел написал война. Това не сте го видели, хора, не. Между другото, той мрази да му викат Дун. А на Ивелин му мрази да го викат Ишив. Сега! Дун! Ишив. Дун! Ишив. Дун! Ай, сега човек, ти го, че почна да снимам. Ама аз къв снимам, ти говориш, идиот такъв. Тихо, фачал. Аз почвам един леки блок мап. Какво ще почваш? Леки блок мап. Що ще го почваш? Ти не му играеш. Не ще играя мап. Да, знам. Тихо ся. Добре. Здравейте, братовски, аз съм Creeper Boss, тук край мен е Даниел 5313. Да. Заби Minecraft, хора. Сега ще играя един леки блок мап. Еди. Окей. Я им се лади по месенджера, човек. Защото тук... Що? Защото иначе те им пада по-бързо батерията, пък по месенджера им пада по-малко. Хора, между другото, аз май трябва да си взема една кирка, чакай малко. Хора, тук не обръщате внимание на Взем това. само една дъма кирка, защото няма как. Само една дъма кирка. Само една. Значи колко искаш? 1 милион. И почваме. Бъди се в месенджера, човек. Бъди се ти. Не мога. Защо? Защото не мога. Хора, май нямам Синдърлот, а не съм стигна. Оле, майчице, брат. Кой е, брат? Ча малко. Аз между другото утре ще правя влог. И аз те. Към път за мола. Не, някакъв на мола утре. Що? Те. Да похапнем малко такова, човек. То в мола няма тако. Ти ще ми кажеш, че няма тако. Има тако, човек. Не Добре, айде обади се по месенджера, не ми се обяснявай. Ти е такъв. Ей. Чакай, бе, Дърдорко. Лей. То си ма. На 5313 мраза да му вика Дърдорко. На Creeper Boss мая да му викат... Да казва ли как? Не, да не си пътнял. Окей, ама един с месенджера. Ако си намеря таблета, може и да стане този номер. Що от таблета от телефона? Не ми работи месенджера на телефона. Окей. Всъщност сега тая пробвам. Това ще ми къща хора, някаква мънинка къща. Май нямам Синдърлот. Месенджер? Не може да ми Синдърлот.
пода ще... това ще бъде от бяло дърво, хора. Още сме може дърво. А? Нищо. Тя Че хора... мога да се намира? И ще бъде в месенджера, първо ми затвори телефона. Че просто намира? Когато Крипър бос не може да намери. Старт. Ама. Утре чакайте влог с Крипър бос, сигурно стречен влог. Да, очаквайте и влог с господин Даниел 5313. Обаче, не мога да начеш както нормалните хора, а не някакви дън, такива работи. Брат, аз хода на праката, аз обичам да се шегувам. Аз как не ти викам Кипи бос? Моля, Сега хубаво ли ти? ти как ме нарече? Не съм те нарекал, казах ти. Ще хубаво ли ако те нарека? Ами, да видим. Не. Не тогава спри. И ти господин дън. Тихо, че ми. Кипи бос. Размиваш ме. Не размиваш ме. Кипи бос. Как ме размиваш? То не е срам. Не, ме е срам. Ай сега се търга или че хората ще кажат, те не са добре. Един от нас е вярно. Това е ти. Тъпа крава мастетка. Чао. Ай, че пани батерията брат, имам 1%. Колко често искаш тя? Ще не мога да влезе веднъж. Малко съм мърда ли крака? Защо? Защото мърда си, да малко да го мърда иди. Ай, тук месенджер говоря. Малко ще ти гърми с главата. Хо. Чай, човек, цънкам ти по месенджера. Брат, това го чух, кой ви каза майка ти. Така? Ще игра не мога да кажа нещо подобно. Ще гръмни главата, вика. Брат, това беше яко. Хора, ударете един лайк, ако се разсмяхте. Али, затварям се тук, ще се звъна по месенджера. Ай, бай. Давай. Хора, това беше яко. Когато майка се на Крипър бос, ближа Крипър бос. И ние хора, това не е правилно с креатив. Когато брат ми гледа женски филмчета. Сигурно го чуете, хора. А кол нали имам? Имам, да, 36 кол. Аз купах, хора.
Крипър бос нещо му стана хора, ще раз. Ми звъни. Ми хора, аз пък тук, защото ред има 0%. Аз ще го изърна това. Надявам се, какво е харесал, харесате, абонирайте се и И до следващия път, хора, довиждане. Това беше от мен, чао. Абонирайте, харесайте и харесайте най-вече, ако ви харесала псовнята, която майката на Creeper Boss каза. Трупай канали, трупай абонати. Да, и чао от Creeper Boss и от мен. Чао. Чао.